Здравейте, хора! Какво става? Това е чисто нов канал. Затова трябва да се абонирате към него. И в това видео ще правим пица. Ще приготвим пица. Да. Така. Сега ти говори с мамо. Сега взимаме тестото, разточваме го. Да направим блат за пицата. Така. Още малко и сме готови. Така, сега прилича ли на пица? Да. Даже ако харесвате това видео, хора, можете да дадете лайк на него. Сега взимаме тавата. Добре, мамо. И поставяме блата. Така, сега започваме да слагаме продукти. Кой каквото обича. Ние предпочитаме лютеница, може домати, може доматен сос, може паста. Както искате, хора. Това е вашият избор. Така. Дитко не обича много червено, но задължително трябва да сложим нещо отдолу. Сега слагаме саламче. Може шунка, може салам, може шпек салам, може кой каквото предпочита да се сложи. Да, пак е вашият избор за този салам, нещо, което избрахме. Точно така. И сега остана кашкавалче. Добре. Пицата се справя добре в момента. Да. Ето така. Слагаме всичко, нищо не оставяме. И отива в фурната за печене. Добре. Добре, хора, явно ще се видим след няколко време, когато пицата е готова да се пече. Да се изпече, да, готови сме. Дай пауза. Добре, хора, минало 25 минути, пицата е готова. Ето я, нашата. Не ти казах нещо. Нашата съвършенна пица. Добре. Сега можете да я изрезете на... Разрежете, да. Разрезете на две, ето така. Или на 4. Или на 4, хора. Готови сме? Чао, чао! Не, няма чао. Ако пицата ви е доста топла, тогава можете да чакате пицата и тогава пицата ви е готова. Чао, хора! Ще се видим в следващото видео. Дай се абонирайте до двата ни канала. Чао!